Здравейте хора, искам да стана ютубър. Как ще снимам на тази игра Gorilla Tag? И това ми е първото видео, което снимам. Сега ще ви покажа как се играе. Вижте сега. Ще отида ето тук. Тази игра има различни карти. Wait, where am I going now? Та карта е с... No! Hey, monkey, come back! Изчакайте. Тази карта е с въжетата. Тук се хващаш за въжетата. Е така. Опа, изпуснах се. Но можеш да правиш всичко. Изчакайте. Вижте сега. Мога да си мърдам ръцете с контролерите. Ето. Изчакайте. Ако искате да изляза от тази карта, сега ще изляза. И аз се казвам Алек. Здравейте! За пръв път снимам видео и го качвам. Сега ще ви заведа при друга карта. Изчакайте. Само да се покачам на това въже. Опа! Ако има въпроси за играта, пишете в коментарите и аз ще ви отговоря или ще снимам друго видео. Да. Искате ли да видите какво има в тази дупка? Вижте. Тя камъни, като се докоснат, пищят. Наричам го крещящите камъни. Вижте. Okay, this game is like really boring. Where do I tell kids to kill themselves? Много е големия камън. Ето тук уни въжи. Is that kid speaking French? Hey, where's everybody? Ето. Emma, how do you play this game? Не искам да се върна обратно. Okay, am I supposed to like load up into the lobby? Чакайте. What do I say lobby? It's like There's Eon, like Bond or something like that. Ето тук. Така. И Jacob, изчакайте. The one that's always wearing the purple cape. Yeah, Raven. how am I supposed to freaking Сега се връщам. И трябва скоро да приключвам видеото. Не, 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 не. actually really dumb. О, тук са различните камъни. Те пищят по друг начин. Wait, can I climb this rope?
Слушайте, чакайте. Сега Yeah, we switched. стигна. Hey, you, how do I climb that rope? I don't know. Are you got me? Fuck Do off. you to fly? Okay, we're gonna go into You here, piece, okay? just tell me how to He's climb. Oh, joking. thank you. Actually, you didn't help me. I came to that conclusion on my own. Fuck you. No, I promise you I'm not a fan of this game. I just started playing it. And this game's already boring me. Like, it's already ass. I've never played this. I'm Okay. literally asking you how to play the video game. I think you should just go fuck yourself. Go fuck yourself. You're welcome. Why am I going down the rope? Dude, it keeps setting me back down. This game's kinda ass. It's 2 cheeks and a half. Тук има много Hey, кристали. you, can you hear me? What? Тук има някаква дупка. Oh, okay, Тя е you can hear me. страшна. Okay, Разбира. what up? Искате ли да ви You're awesome. заведа? Не, няма. В другото видео ще ви Okay, fuck заведа off. на едно страшно място. Мисля да... Тук Oh, ме I think that's спряха. the queue, isn't it? Мисля да приключвам видеото, Is the monk quest how you get into the game? защото трябва да го приключвам. И сега ще да се върна. Чао! Чакайте. You guys should like move if you're gonna be playing. Искам да ви кажа чао. Моля те, абонирайте се. Моля ви, абонирайте се. Защото това ми What is the Thank fragrant you. flowers bloom the day again? Чао! Муа!